Здравейте! Казвам се Габриела Стоименова и по образование съм учител по история. Всъщност, специалността ми в университета се казва История и геополитика на Балканите, но реших да запиша педагогически модул за всеки случай, което в последствие се оказа и призванието в живота ми. Сега съм се посветила на това да направя урока по история по-интересен за учениците, тъй като всички знаем, че повечето учителки имат склонността да бълват факти, дати и имена. За мен историята е нещо повече. Тя е анализ, критично мислене и често по миналото можем да предскажем и бъдещето. В моите курсове, освен интересно поднесена информация, ще намерите и най-разнообразни интерактивни методи, както и игри.